Здравейте! И добре дошли в Vlogmas ден 2! Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Току-що оставих Аделина при мама и отиваме веднага към Джамбо, защото имаме около 1 час и след това ще отиваме към Никозия. Днес трябва да се запиша като ветеринар в държавата, нещо като интервюе и ще отиваме в Никозия. Надявам се да не отнеме много време, защото днес ми е почивен ден и искам да прекараме хубаво. Както ви казах, ще отидам в Джамбо, след това в Никозия, в 11 часа трябва да съм там и след това имам час по английски език и да, уча английски, ще се явявам на изпит по английски език на 19 декември, защото нямам сертификат за знание на английски език, въпреки че знам да говоря английски, просто защото заминах в България, не съм се явявала на изпит и сега ще го направя и се подготвям така старателно и ходя на уроци. И така, много ангажименти, много неща. Днес е дълъг ден, затова нека тръгваме веднага към Джамбо, защото няма да стигнем. Свършихме и с това. Отидох там в 11 часа, бях точна и чакахме до 11:30. Бяхме трима човека, едно момиче и още едно момче. И напопитаха кой иска да влезе първ. И Роксана влезе първа и свърши първа. Беше пълна пародия, нищо не... Само напитаха къде сме учили, къде сме завършили. Аз говорих, знаете, че аз обичам да говоря. Казах им всички неща за Аделина, че завърших, бла-бла-бла в България. И заминах и сега тръгваме към Ларнака, защото не че ще закъснея, 12 часа е, най-вероятно ще успея да отида на часа по английски език. Просто чакахме 20 минути за нищо. Представете си, пълна пародия.
След часа по английски език, обещавам ви, че ще ви покажа какво съм си закупила от Jumbo и освен това трябва да направим снимки с нещата от The Body Shop. Ще ви покажа как снимам нещата за Instagram. Надявам се да ви е интересно и полезно. Не знам колко ще ви е интересно и полезно, но ще ви покажа. И нека тръгваме вече към Ларнака, за да не закъснея по часа на английски език. Прибрах се вкъщи от часа по английски език и съм малко изморена. Трябва да направим обаче снимките за The Body Shop и след това отивам да взема Аделина и да й дам подаръка, който й взех от Jumbo. Ще видите и вие какво й купих. Мисля, че ще й хареса много. И така, сега трябва да направим снимките. Взех сливи и круши. Ще видите, когато ще снимаме снимките, как ще изглежда. Надявам се да успея да е хубаво и красиво. Не знам, мисля, че ми се получава по-лесно с видеята, отколкото с снимките. По-нататък ще направя и едно видео за The Body Shop, но в момента само снимките, защото днес нямам време за видеа. Да. Това ще направим и след това отиваме да взимаме Аделина, защото мама не... Какво, Паоло? Това е папа Паоло. По-късно. Вече ви показах как дадох подарък на Аделина. Тя беше много щастлива и доволна. Аз знам, че много харесва кухнички и неща, които да прибира, да слага, да подрежда. Тя много харесва. И затова взех този подарък от Jumbo. Сигурна бях, че щеше да ѝ хареса и беше така, бях права. Сега сме вкъщи, изкъпах я, приспах я и намерих малко време, няма да ви казвам колко часа, да ви покажа какво съм взела от Jumbo и освен това ще отваряме и календара на Балея, както всяка вечер в моя канал. Нали? Нека започваме, защото не взех много неща, похарчих около 80 евро. Взех на мама сакси, които и дадох, когато отидох в нас. И само кухнята на Аделина беше колко 30 евро. И, значи отдадох 80 евро. Значи говорим в евро, нали? Защото аз съм тук в Кипър и цените, които ще ви казвам, ще бъдат в евро. Най-вероятно ще е двойната цена в България. Ще започна с нещата, които не са коледни и първо ще ви покажа тази тетрадка тук. Изглежда много хубаво. Follow your dreams. Взех я в синьо, както виждате, защото нямаше в розово. Ако имаше, щеше да я взема в розово, но нямаше. Тук ще пишем уроците по английски език, защото нямах тетрадка и не исках да пиша на листи. Затова взех това. Аз съм много доволна с тази покупка. И продължаваме с следващото нещо, което е това. Това е поставка, подложка за хранене. Взех трички, защото сме трима. Много е хубава. Имах пластмасови, но исках да взема други, защото ми писнаха другите, които имах. Взех ги по-миналата година. Миналата година, не помня кога. Пак от Jumbo, но исках такъв вид в момента и затова си ги взех. Много са хубави, нищо особено, но се радвам, че го взех днес това.
И продължваме с още нещо за Аделина и с тези две книжки. Тук е, това са на гръцки, четем книжки вечерта, предалегнем, пеем песнички на български и на гръцки. И затова ги взех тези две книжки. Когато отида в България, ще взема още български книжки, защото когато бях последния път, взех и, но тя ги къса, фърля и затова постоянно купуваме нови. Но определено тези са коледни и ще ги четем с голям интерес. Мале, мислих, че взех повече неща, но явно не съм взела много неща тази година. Бях така пестелива. Не знам какво се случи. Най-вероятно това с играчката на Аделина, защото беше 30 евро и сексиите на мама. Не знам, просто малко неща съм взела, но нека продължим с коледните неща вече. Ще ви покажа тази чашка тук. Това е коледна чаша. Всяка година си взимам една. Аз много, много харесвам чаши. Като цяло, прекалено много харесвам чаши. Много ми харесва, когато отида някъде или когато пътувам, или когато се сменя сезона, да си взимам чаши. Даже имам прекалено много и не ми са необходими толкова много чаши, но просто я видях, пише хо-хо-хо, много коледна, видях я и казах, че я искам. Всяка година, както ви казах, взимам една, нали, само една, не повече. Казвам, Роксана, стоп! Достатъчно е да си вземеш една, не ти са необходими толкова много чаши, но ще си пия не чая, определено няма да пия чай, защото аз не обичам чай, но ще пия топъл шоколад и ще си прекарваме хубаво с Аделина вечерите тук в нас. Ще продължа с това чорапче, какво пише, продукт е само за декоративна употреба, пазете далеч от деца. Ще го сложим върху дървото. Взех едно, не знам за какво съм мислила. Може би аз помислих, че ще слагам бомбони, нали се слагат в големи такива бутуши и шоколадчета. Може би трябва да взема по-голям и ще го напълня с шоколад. Но взех и шоколад. Една секунда. Та-та! Взех тези бомбони тук, които са под формата на яйце. Много са вкусни, аз много ги харесвам. И идеята ми беше да сложа шоколадчета тук и да ги закача върху дървото. Какво мислите? Полудях ли? Може би полудях. Но иначе много харесвам вечерите да си хапвам нещо сладко и да си имам около масата така да мога да хапна нещо, защото кой не обича шоколад? И тъй като започнахме с шоколадите, ще ви покажа още един шоколад. Та-да! Този тук, това е лакта. Това ми е любимия шоколад и, както виждате, е коледен. С фастъция и с пина батър и карамел. Уникален е. И миналата година го показах в влогмас. Не, в... Пак мисля, че в подобен хол с Джамбо, когато ходих го показах. И през коледния период, когато отивам в Джамбо, всеки път се купувам такъв шоколад и го ям в един ден. Вече го няма шоколада. Взех си един Kinder Bueno. Много харесвам също и този шоколад. И още нещо за декорация. Взех тези като облизалки, които се поставят отново върху дървото. Взех ги, защото мислих, че ще ми са необходими още неща за декорация. Може да не ги сложа върху дървото, може да ги сложа около телевизора. Ще видя, ще помисля, не съм много сигурна все още. Взех също тези шишарки Christmas Exotics. Също не знам какво ще ги правя. Мисля, че пише какво пише, само за декоративна потреба. Не са за консумация, така ли? Сериозно ли? Защото мислих да ги хапна. Най-вероятно може да сложа някаква чиния и да ги сложа в тях с свещи, нещо подобно, но не знам дали Аделина ще е много съгласна и ще ме остави да го направя това нещо или няма да ги взима и да ги фърля в нас и след това да се изнервям, че ги сложих. Ще се пробваме обаче, нали? Забравих да ви покажа преди коледните неща,
Тази ваза, взех си вазичка, както виждате, изглежда страхотно. От доста време я гледам в джамбо. Имаше я и в розово, но аз реших да я взема в бяло, тъй като си отива с всичко, не е ограничаващо, както розовото, например. И затова си я взех. Изглежда много хубаво. Ще я сложим след това около телевизора отново. Маля, колко неща ще слагаме около телевизора. Надявам се да има място. Иначе ще сменя тази ваза тук. Не знам, може би. Останаха две неща. Маля, забравих да ви казвам цени за нещата. Ще ви пиша цените, когато редактирам видеото, за да е по-лесно, защото няма да почвам сега да ви казвам какво колко струва. И останаха само две неща да ви покажа, но са най-хубавите според мен. Ще ви покажа. Та-да! Вижте какъв сладур си имаме тук! Миналата година взех още един такъв, но по-голям. Какво пише? Продукта са... Какво е? Панини фигура. Това е като коледно човече, много е готин, красив, също като миналогодишния. Както ви казах, другия по-голям, ще го сложа пак около телевизора. Надявам се, както ви казах, да има място, но ще му намеря, сигурна съм, защото е голям красавец. Нали? И за последно ви оставих най-хубавото, но сега как ще ви го покажа, мисля, че няма да успея. Вижте го! Сега ще махна тези всички неща, за да можете да го видите като хората. Явно няма да успеете да го видите. Доста е висок, доста е красив и това е моето еленче, което ще стои до... Стой, стой! До дървото. Много е хубав. Мисля, че беше 15 евро. Това е едно от най-скъпите неща, които закупих от Джамбо, освен, нали, подаръка на Аделина. Красавеце, видях го и се влюбих и бях сигурна, че го искам, защото, както знаете, аз съм доста нерешителен човек. Но видях го и казах, искам си го, ще го взема с мен и идваш с мен, точно ти, да. Ще го сложа до дървото, но мисля, че Аделина се страхува от него. По-добре така да стои далеч от дървото и всички неща, които сложих по дървото, календарите и всичко. Та-да! Свършихме с нещата от Джамбо. Не взех много неща. Така не похарчих много-много пари в Джамбо. Няма да ви кажа защо. Няма да казваш нищо, Роксана. Ще започна с календара. Нямам търпение да видя какво се крие в ден номер 2. Къде е ден номер 2? Къде? Ето го! Точно пред мен и не мога да го видя. Сега ще трябва да отворя главичката на снежния човек. Та-да! Няма продукт в календара! Чудесно! Отворих календара и предполагам, че за ден номер 2 имаме това тук. Това е Fuse Bath Etapes Magic is in there. Мит, ванилия, друф. Сега трябва да взема телефона и да видя какво означава това. Това е като солите за вана, които получаваме в календарите на Балея и на Алверте. Просто това е за крака, фус, с ванилия, да. Бомбичка за крака. Добре, че намерихме какво се крие в ден номер 2 и не беше един празен ден. Като цяло аз не харесвам много продуктите, като соли за вана и соли за крака, не ме впечатляват. На вас може да ви харесват, аз както ви казах, не се впечатлявам от такива продукти. Бих се радвала много повече на един хубав боди лосьон или нещо друго за тяло или за лице. Това беше всичко в днешния влог. Надявам се да сте прекарали много хубаво и да се забавлявахте с днешното видео. Да ви харесаха покупките, които направих от Jumbo, въпреки че не са много, и да ви хареса календара. Не забравяйте да натиснете лайк бутона и да се абонирате за моя канал, за да можете да получавате съобщения всеки път, когато качвам ново видео. Това е всичко от мен днес и ние ще се видим в следващото видео. Чао, чао!